на Иван и Гина Кунчеви. Остава без баща, още 14 годишен и е принуден да напусне училището, за да помага на майка си за прехраната на семейството. За да може да продължи образованието си, Васил дълги години слугува на вуйчо си Василий. Отначало като послушник, а по-късно подстриган за монах. Това му дава възможност, ходейки по селата, да познае по-добре народната мъка и неволя. Вуйчото да изпълнява обещанието си, да го изпрати да учи и Васил е принуден да изхвърли омразното му расо. Преминава в Сърбия, участва в легията на Георги Сава Раковски. Тук спечелва и името си – Левски. По-късно става знаменосец в четата на Панайот Хитов. След това Васил Левски започва своята апостолска дейност от село на село, от град на град, под най-различни имена. Той обикаля родината, основава комитети, организира народа за борба. Всички го посрещат с любов и уважение, слушат го за глас и изпълняват неговите заръки. Но и врагът не спи. Той ходи по дирите му с една задача – да улови, да ликвидира апостола на свободата. 9 годин той скита се бездомен, без сън, без покой, под външност чужда и потъмен ново, и със сърце порасло, и за кръст готово, и носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълно с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна обща веселба, часът на която не беше известен. Изпитва си кой сърца, сирет честен, участник да стане в подвига свят. Всеки един слушател беше мой брат. Бъдещето тъмно, той гледаше ясно. Той любеше своето отечество красно. Тази заран млад е, до вечера стар, одевя търговец. Сега проси Агрипов, кога беше нужно, ром и сляп и хлипов, днес в селото Гухо, утре в някой град. Говориш тайно за ближни преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гробът и че време вече да възстане робът. Левски! Отрекал се от всичко, посветил изцяло живота си на народа. Той убеждава, той зове, които искат да умрат за отечеството си, да бъдат готови. Смъртта бе за него, приятел и брат, зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно урадие висеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше на дух, на огън. Душата с цяла лейше в едно слово, понякога чело се мръщаше сурово. И там се четеше и укор, и гняв, и душа упорна, и железен нрав. Голяма е любовта на народа. Всички го гледат с благи очи и полагат грижи и усилия да не попадне в вражи ръце. Но намира се предател, който в края на декември 1872 година го предава. След кратка неравна борба, едно също 16, Левски бива заловен. Дълго Левски е разпитван, но той не издава никого. Държи се смело. Май в турските власти със своето себеотрицание. Окован и кървав, в тъмница ръгнат, апостола беше на мъки подвръгнат, ужасни, на празни. Те нямаха власт на тази душа яка, ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание, не издаде в мрака, той гордо страдание. Смъртта беше близо, но страхът далеч. И той не прошушна предателска реч и на си въпроси пред гордо изпитание. Един от две даде и едно мълчание. И казваше: аз съм Левски, имена, и никое име той не спомена. Смело през последните минути на прекрасния си живот, Васил Левски, апостолът на свободата, е осъден на смърт чрез обесване. Там буря бие
теб те освети смъртта на героите. Свещено си ти. Ти белех си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа. О, безсилко свята, бе не е срам, а слава нова за земята. И връх, откъдето виждаше духът, към безсмъртието по прекия път. Цялата страна е потресена. Всички жалят великия син на родината, който отдаде и последното най-скъпо, което има си – живота. Плаче родината, майката, която трябва да откъсне от сърцето си най-верния, най-скъпия си син, който не пожали ни сила, ни младост, ни живот. Родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш, карване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш. О, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рабиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас безпомощен, глас в пустиня. Плачи! Там близо, край град София стърчи, аз видях черно весело и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарба над граджи грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрова гонят,